Евроком представя вълшебния свят на Пол. Приятели любими, от днеска Пол и Нина ще бъдат все с нас на синия екран. Ще правят чудеса, вълшебното йо-йо и лазерът в очите на малкото мече. Чудовище и дракони Пол ще победи. Той времето ще спре и Нина ще спаси. Ти си силен, ти си силен и Нина ще спасиш. Великани и джуджета ще победиш. Вълнение ни ти даряваш, земи не знай ни покоряваш. Земи ни да пътуваме с теб. Sarai, ci porterà in pianeti fuori della realtà. Paesi, strade, case, di dolci e di balocchi. Ed è super fantastico scoprirli insieme a te. Leoni e tigri parlano ed anche il maribù. Son certo se ti incontro. Богът на светкавиците. Въпреки усилията на Пол и неговите приятели, Нина е все още пленница на Бел Сатан. Една нощ, докато бурята вилнее, Пол и Пакум се промъкват близо до къщата на Нина. Допе. О, Допе. Пол не е единственият, който страда. Родителите на Нина също са тревожни заради участта, която може да е сполетяла тяхното дете. Това беше любимата кукла на Нина, спомняш ли си? Все още да работи, макар и Нина да я няма. Продължавам да се питам къде може да е изчезнало това дете. Пря! Сигурно батериите са се изтощили. Какво ли се е случило на горкото ни дете? Не говори глупости, сигурен съм, че се чувства добре. Аз пък се страхувам, че и се е случило нещо страшно и непоправимо и вече никога няма да я видим. Успокой се. Всъщност, ние не можем да знаем как се чувства тя сега. Да, но аз съм сигурна, че нашата дъщеря Нина е мъртва. Защо спря, куклички? Моля те, раздвижи се. Не разбираш ли колко страдаме за участта на дъщеря ни? Моля те! Голямата болка на родителите на Нина накара Пол за пореден път да разбере, че единственият начин да ги утеши е да доведе дъщеря им от страната на чудесата. Предпочитам да умра поразен от сърцекавица, ако това ще послужи за спасението на Нина. Говоря сериозно, няма да се откажа думите си. Не ме е страх. Бягайте! Пакум! Точно до нас падна! Толкова се изплаших! Размина ни се на косъм, нали? И този път Господ ни помогна! А сега да тръгваме, Пол! Чакай, само минутка! Какво има, Пол? Притеснен съм за родителите на Нина. Пол, и аз ще дойда! И аз? Това беше любимата кукла на Нина. Сега е спряла. Погледни ги колко са тъжни и двамата. Спряла е, защото батериите са изтощени. За това куклата не се движи вече. Нали ще успеем да спасим Нина този път? Имайте още малко търпение. Аз ще ви доведа Нина. Този път вече със сигурност ще доведем Нина. Хайде, да побързаме. Идвам. Скача!
чакаме. Велят, събуди се! Събуди се, дяволе, на светкавиците. Аз съм Бел Сатан. Ела тук. Ти ли ме викаш, Бел Сатан? Ти си единственият, който не се страхува от мен, дяволе, на светкавиците. Но това е човешко същество, нали? Точно така. За да не се завърна към летаргията си, имам нужда от това човешко дете. Искаш ли да си сътрудничим? Имам нужда от помощта ти. Искаш да кажеш, че би желал да ти служа? Точно така. Твоята власт върху светкавиците е безпределна. Ако ти си на моя страна, не бих срещнал никакво затруднение да стана дори и императора на света. До сега нито един дявол не е успял да направи подобно нещо. Да, но аз ще успея. Искаш ли да се грижиш за известно време за това малко човешко същество? Помощ! Помощ! Пол, моля те, ела да ме спасиш! Знаеш ли какво? Какво? Това момиче може и да е от голямо значение за твоя живот, но на мен ми е жал за него. Подобно нещо е по твоето достоинство, дяволе. Ще разчитам на те. Няма да го направя, защото и аз имам малка дъщеря, която много обичам. Ти ще трябва да ми служиш. Има едно момче, което доста време се опитва да спаси момичето и затова искам ти да я пазиш, докато аз отсъствам. Това не ме интересува. Проклет дявол! Ще те заставя да ми се подчиняваш, добро или лошо. Почакай и ще видиш. Какво смешно място? Какво става около нас, Пакун? Аз също не мога да разбера. Да се опитаме междувременно да си пробием път. Може би. Това е отговорът. Добре. Ей, къде се намираме? Приятел, сега разбрах къде сме. Намираме се в страната на електричеството. Това ще рече, че от тези неща може да ни хване ток. Бъди внимателен, ако докоснеш нещо, може да се изпечеш. Не ме плаши, Пол. Електричеството никога не ми е харесвало. Безопасно сме, стига да не пипаме тези машинарии, които произвеждат ток. Значи ще е лесно. Изгарям. Кой се смее там горе? Помощ! Защо се държиш лошо с нас? Не се страхувайте, аз съм Саета, дъщерята на дявола на светкавиците. Дявола на светкавиците? Да, той е нещо като господар на светкавиците. Владее светкавиците и гръботевиците. Чуй ме, момиченце, ако още веднъж се пошегуваш така с мене, ще си платиш. Какво става? Защо вали върху мен? Помогнете ми! Помогнете ми! Не знам какво става с мен. Очи е мокро. Проклета вещите. Това са глупави шиги. Това е направо ужасно. Внимавай, ако Саята пак те вземе на мушка, ще си изпатиш. Тя сигурно е горе-долу на възрастта на Нина. Хайде, да тръгваме да търсим Нина. Ти си Саета, дъщерята на дявола на светкавиците, нали? Имам нужда от теб. Искам да принудя баща си да ми стане слуга. Помощ! Не се опитвай да се съпротивляваш, ще е напразно. Не, остави ме! Остави ме! Не
Значи Бел Сатан те взел като заложница, за да принуди баща ти да му стане роб. Горката, знаеш ли, той отвлече и мен по същия начин. Аз съм му необходима, за да продължи да живее. Преди малко срещнах едно човешко момче с куче. Какво? Трябва да е бил Пол, онзи мой приятел, за когото ти разказвах. Пол, аз съм тук. Проклетото момче пак е тук. Отново се е върнало, но сега с мене и дяволът на сметкавиците и Пол няма никаква надежда. Къде си, Саета? Къде си? Саета! Татко! Невероятно! Не мога да го разреша дори с моите светкавици! Значи дойде дяволе на светкавиците. Бел Сатан! Е, какъв е отговорът ти? Сега, когато видя къде е дъщеря ти, ще се решиш ли да станеш пазач на Нина? Не мога да го направя. Знам, че и Нина има баща, който страда, докато очаква да се завърне. Сигурен съм, че в момента този човек се измъчва не по-малко от мен. Ако упорстваш, дъщеря ти ще загуби енергията си и ще умре. Далеч от небето тя не може да се презарежда. О, дъще моя! Умирам! Ще трябва да се биеш срещу Пол. Пол! Иди и го уби! О, колко е красиво! Това е електрическата гора. Обаче съм много изморен. Не вярвам, Нина, да е тук. Какво става? Айо, помощ! Бягайте! Бързо! Бягайте! Чекай, бе! Аз, дяволът на светкавиците, сега ще те убия! Какво, дяволът на светкавиците? Какво ли иска от нас? Не можеш да ми избягаш! Няма къде да се скриеш! Кажи ми, дяволе на светкавиците, защо искаш да ме убиеш? Защото такава е заповедта на Бел Сатан! А, не! Виж ти какви грозни същества. Ние сме електротехници и няма да позволим на никого да унищожи нашата гора. Махнете се от пътя ми, трябва на всяка цена да се освободи от това момче. Паком, по всичко се личи, че ще трябва да се бием с него. Добре, но преди това служи тази изтощена батерия в твоята летяща кола. Но нали изтощена? Побързай! Добре, а сега се дръпни. Хайде, пръчи се! Хей, бихте ли заредили тази батерия? Ако искате да спасите гората си, трябва да го направите. Идваме! Готови сме! Пол! Пол! Сега ще можеш да победиш и дявола на светкавиците! Разбрах, това е електрическо оръжие. Дяволе на светкавиците, пристигам! Внимавайте! Почакай! Спри се, нали имаш дъщеря? Значи можеш да си представиш мъката на родителите на Нина. Бел Сатан ме заплаши, че ако не те убие, ще погуби дъщеря ми. Няма такава разлика между твоето желание да спасиш дъщеря си и желанието на родителите на Нина да видят отново дъщеря си. Млъквай! Помощ!
Аз не мога да те убия. Това е по-силно от мен. Не мога. Няма да успея, Пол. Това са сълзите на дявола на светкавиците. Той плаче. Спаси ни живота. Сега разбирам защо беше толкова разстроен. Той наистина обича дъщеря си. Дяволе, не се тревожи. Аз ще спася дъщеря ти. Тя е в затвор, който не може да бъде разрушен. Аз ще освободя дъщеря ти. Дължа ти го, защото спаси живота ми. Желая ти късмет, Пол. Това са сълзи от радост. Това сигурно е затворът. Изглежда Белса там в момента го няма. Сега трябва да прелетиш над затвора. Какво искаш от мен? Знаеш, че всеки път, когато летя, рискувам да падна, защото ми се бие свят. Става ми лошо. Тогава сигурно познаваш някакъв по-добър начин да спасим Нина. Добре, да, добре, ще го направя. Тогава лети колкото можеш по-високо, така ще виждаме по-надалеч. И не гледай надолу. Засили се добре. Помощ, помощ, излитаме. Давай, давай, Допе. Това са Пол, Допе и Пакум. Ето и Нина. И Саета е при нея. Нина, дръпни се назад. Пакум, можем да успеем само с магия, моля те. Добре. Добре върви, започна да поддава. О, не, ако си отвориш очите, ще паднем в пропаста и пак няма да успеем да спасим Нина. Пол! Успях. Татко! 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 Саета! Татко! Пол! Бил се там, пристига! Какво каза? Добре дошъл, момчето ми. Пол! Добре ли си, Пол? Сега вече няма да ми избягаш. Погледни. Саета. Саета. Това да ти е за урок. Няма да се събуди, докато аз не бъда победен и не изпадна отново в летаргия. Саета, дъще моя. Това чудовище Бел Сатан. Спри се, Пол, Бел Сатан е разярен. Точно сега нямаш никаква надежда да го победиш. Не ме интересува. Не мога да позволя родителите на Нина да продължават да страдат. Трябва да направя нещо. Сега ще ви покажа истинската си сила. Братче, слабото място на Бел Сатан са рогата му. Как боли! Главата ми ще експлодира. Бързо да вървим. Настъпи момента да спасим Нина. Добре. Да опитаме отново. Почакай малко, Пол. Какво има, Пакум? Нашето време изтече, Пол. Така ли? Сигурно ще успеем да спасим Нина. Спаси я, Пол. Аз ще се сражавам. Ето че пак идвам, Бел Сатан. Ah!
можем да спасим Нина. Пол, помогли ми! Нина, ще се върна, обещавам ти. Нина! Съжалявам, не можах да я доведа, но бъдете спокойни. Защото рано или късно ще успея да освободя Нина. Затова, моля ви, не падайте духом. Пол, Пакум започва да губи енергията си. Трябва да побързаме да си тръгнем. Толкова съм изтощен. Моля ви, приятели, побързайте, не мога. Да изчезваме. Погледни, куклата пак се движи. Сигурен съм, че Нина е жива и е добре. Разбира се. Ще те чакам, Нина. Сигурна съм, че скоро ще се върнеш вкъщи жива и здрава, дъще моя. Ето как се сбъдна желанието на Пол. Куклата на Нина започна отново да се движи. А родителите и вече с нова сила се надяват, че детето им ще се завърне вкъщи. Дръж се, Нина! Ще се върна на всяка цена да те взема! Отчаяният вик на Пол се изкачва до облаците, в които плува залезът. И Нина сигурно го усеща в сърцето си. Приятели любими, от днеска Пол и Нина ще бъдат все с нас на синия екран. Ще правят чудеса, вълшебното йо-йо и лазерът в очите на малкото мече. Чудовища и дракони Пол ще победи. Той времето ще спре и Нина ще спаси. Гледахте Богът на светкавиците. Епизод от анимационния филм Вълшебният свят на Пол. Представен от Евроком. Превод Мария Добрева. Текста четоха артистите Адриана Андреева, Даринка Митова, Станислав Пищалов, Борис Чернев. Тон режисьор Добромир Чочов. Нина на фуе о хиротте в сигина кни ето табидатта Пол. Соко ва гакки я бунбогу на кни деста. Токоро га Пол がニーナへの思いを込めて笛を吹いたとき、思わぬことが起こったのです。次回、ポールのミラクル大作戦、恐怖のローラー巨人をお楽しみにね。